Това беше една от най-важните години в живота ми, защото научих много неща за себе си и за света. Научих, че за да можеш да простиш на другите, първо трябва да можеш да простиш на себе си. Научих, че най-добрият избор е да разголиш душата си, да бъдеш уязвим. Макар да живеем в свят, в който много по-лесно е да бъдеш затворен навътре и много по-трудно е да бъдеш отворен навън. Научих, че няма абсолютна истина и че монетата винаги има две лица. Научих, че трябва по-малко да осъждам и повече да слушам. Научих, че не трябва да се опитвам да променям хората, защото никой не може да променя на сила другия. Научих, че преди зората наистина винаги е най-тъмно. Научих, че преди успеха винаги ти се иска да се откажеш. Научих, че преди да станеш, да стигнеш там, на където си тръгнал, много пъти ще се изгубиш. Това беше една от най-важните години в живота ми, защото не я изживях леко, но я изживях истински. Защото непознати се правеха на приятели, а приятели се превърнаха в непознати. Защото много пъти падах, но всеки път ставах. Това беше една от най-важните години в живота ми, защото научих, че има какво да дадеш на другите, дори когато си мислиш, че нямаш нищо. Научих, че по-силна от омразата е любовта. Научих, че да живееш истински значи да приемеш себе си и другите истински. Научих, че имам още безкрайно много да уча.